Време е за историите, които наистина помним. Той е ортопед, травматолог с хоби моторни лодки и автомобилен дизайн. Днешният герой в поредицата Спасените е върнал на стотици хора способността да ходят отново, да спортуват, да тичат, да живеят пълноценно. Представяме ви доктор Владислав Райков, който вместо да практикува в чужбина, се завърна в България, защото пациентите тук имат нужда от качествено лечение. Така казва той пред Лиляна Боянова. Тука боли ли те? Тука. Така преминава един обичаен работен ден в графика на един необичаен лекар. Това, което съм научил в Германия и в Швейцария е, че сигурността за пациента е първата грижа и на болниците, и на лекари. Всичко останало е на заден план. И както се казва, че клиента винаги е крал, а за нас пациентите винаги трябва да са крале. Той е на 42, ортопед, травматолог. Висшето си образование завършва в Медицинския университет. Средното в техникум за двигатели с вътрешно горене. И човека, и автомобилите общо взето са направени на един и същи принцип. Има контролен орган, мозък или бордови компютър. И после има органи, които изпълняват движението. При автомобила това са гумите, скоростната кутия, нали, и всички останали компоненти, а при човека това са различните видове стави, органи, кости, мускули или опорно-двигателната система. Доктор Владислав Райков завършва медицина в България, но специализира в Швейцария и Германия. Преди година отново се връща тук. България си ми е родина, всеки камък ми говори, имам страшно много приятели, социалната ми среда е огромна, чувствам се свободен, а и хората имат нужда от лекари. Не е ли по-изкушаващо да практикувате в чужбина, да има по-добро заплащане за вашия труд? Ами, какво да ви кажа? Парите не са всичко на света. Аз винаги съм ги имал, работил съм в чужбина и за малко, и за много пари. Преди да оперира пациент, доктор Райков обследва случая виртуално, проектира нужния имплант според специфичното заболяване и прави операцията чрез специална програма. По всеки един случай работи заедно със свои колеги, лекари, които живеят в чужбина. Ние пробваме да направим перфектната операция първо виртуално, така както се прави самолет, така както се прави автомобил. Първо се чертае в 3D, после се правят тестове, симулации. И едва най-накрая взимаме решение, викаме пациента, принесем казваме, ето това е най-доброто за тебе или това е оптималното за тебе. И се стараеме да работиме в този сегмент на сигурност. 6 Sigma се казва на английски. Това е най-високата степен на сигурност при конструирането на самолети, совалки, автомобили. Горд съм, че имам такива приятели, с които работя. Той не изтъква себе си и казва, че всеки успех е плод на екипна работа. Аз никога не работя сам, аз работя в тим. Имам себеподобни колеги, които някои от тях ми симпатизират, други намират работата с мене, нали, за тръпка също така. Добър ден! Здравей, Влади! Здравей, Веско! Как си? Благодаря. Добре. Господин Райков, здраво ми! Здрасти! Заповядайте. Благодаря. Днес при доктор Райков са двама негови пациенти, които той е спасил от болката и невъзможността да се движат с лекота. 51-годишният Веселин и 30-годишният Александър. Първият е имал износената злобедрена става, която доктор Райков и неговият екип сменили. Вторият по-къс с 6 см ляв крак. На него е сложена новата злобедрена става. Операцията на Веселин е била през януари. 3 седмици след нея той прави преход в планината, заедно с доктор Райков. Какво за един човек, който е изключително активен, спортуващ, бивш спортист, да загуби способността да се движи? Не мога да ви опиша. Лягаш и ставаш с този проблем. Ти губиш всъщност всички функции, най-елементарни функции, дори да ходиш пеша. Не говорим за активност. Не можеш да минеш 100-200 метра. След операцията всичко това изчезна. След първата среща, всъщност, като се запознах с него, реших, че това ще е човека, към който ще рискувам и ще дам да ми направи тази операция. На 20-я ден след операцията успях да мина 7 км в Банско отдолу до Бандаришка поляна. Пеша и разбрах, че нещата вече са много добре.
Случаят на Александър е още по-впечатляващ. Допреди 2 месеца левият му крак е бил по-къс от десния с повече от 6 см. Казва, че днес на 30 прохожда за втори път. От малък, може би детска, юношеска възраст. Остра вирусна инфекция, удряме в ставата, в левия крак и оттам нататък всичко се саморазрушава. Бил съм ученик, дете, всички спортуват, тичат. Опитвам се да съм с тях, все пак с моите съученици, приятели. До някъде се справях, но след като се превърна вкъщи, само аз и знаех какво ми се случваше с тялото и с крака, какви болки съм изпитвал. Какво се случи след операцията? След операцията, то за мен е ново, това, което се случва. Няма болка, куцане има. Но това е не защото не са ми равни двата крака, а защото все пак 30 години ходя с една и съща походка. И още се адаптирам, честно казвам, тъй като операцията беше преди 2 месеца. Имам син на 3 години, с него се забавляваме вече много. Тичаме, аз по-малко но ще започна повече да тичам от него със сигурност. И много се радвам от този факт. Сега вече ще има и сняг. Ще бъде още по-весело. Моментът, в който Александър хвърля патериците, е запечатан от доктор Райков на любителско видео. Айде, хвърляй патериците вече. Давай без тях, хвърляй ги. Айде, давай напред. Върховно е това чувство и просто чувствам се, че съм дал всичко от себе си, за да може този пациент да бъде номер 1 и да живее живота си, който иска. Защо ви се насълзяват очите? Не, просто съм емоционален. И въпреки, че е постигнал много, доктор Райков продължава да мечтае смело. Мечтая си за една България, която да прилича малко или много на Швейцария, с работещи фабрики, пушещи комини, хора, които да творят, децата, които да остават тук, а не да напускат страната, други пък, които са напуснали, да се върнат. За такива простички неща.